добре. Как ти прекъсва? Да, готов съм. 25 FPS. Играта ми... 30 FPS. Тръгваш ли? 20 FPS. Да, тръгнах. Добре. Все още на 20 FPS съм. Добре. Стабилно, стабилно. Сега искам да ме удариш. Добре ли Уникално. правих? После на видеото като... Назад, нали? На видеото като слушаш, много ще ти хареса. Сега искам, аз ще карам в движение, аз искам ти да ме блъснеш. О, да. Ти си в момента блъсна ли, ма? Сега не те докоснах. О, да, добре, сега, пак, давай. Не ще разбереш и сега ти го покажа. Давай го. Опитай се да ме блъснеш. О. Опитвам се. Стига си мърдал! Господи! Не. Обърнах се по капак. Спри стрима! Нищо не чувам, само се чува. Обърнах се по капак. Да ме удари ми. Ще пристигнеш ли скоро? Трябва на някоя права... Идвам! Трябва на някоя права да ме удариш. Давай. Стъпави малко! Аз карам с 90 км. Аз карам с 200! Аз съм с 200! Моето с 200! Сигурен. Ой, да, сигурен съм, че ме забърза доста. Ох. Карам с 250! Я карай пак с 250, искам да ме удариш лекичко отзади. Добре, давай! Накъде? Чакай, че няма мога да те стигна. Давай! Карам 60. Карам с 200. Чакай, не мога да взема забоя! Така да. Давай. Долу. С колко караш? С 60 карах. 200. Аз съм с 200. Ей. Я дай. Давай, газ, дай газ. О, да. Молеле. Я, последно ще пусна видеото, последно. Така, имам една идея. Ще гръмна. Спокойно, мен играта ми гръмна. Батерията, не! Спауна на майната Къде си? Мен има спауна на майната си. Къде си? Там съм си. Ела до гаража горе, отиди гаража горе, да отвори мапа, отиди гаража горе. Това ли си ти? Да. Ето. Оле. Let's go, shit. Ей сега, идеята ми е такава. Мгм. Аз ще карам. Ти си карай просто напред, аз ще се опитам да те пусна по такъв начин. Карам си просто напред. Така че на твой екран действително да не си ме ударил. А ти караш добре, бе, чакай ти бъзаш. Сега не ти лагва, нали? Не знам, карам с 300. Добре, лагва ти. Що ти с колко караш? О, 400! Лагва ти, вярвай. Давай, газ. О, И база. Защото имаха база и база.
Малеле. Не те докоснах. Докосна, Не те докоснах. Докосна, ма. Не те докоснах. Не знам какво приказваш. Добре, давай, давай, давай. Соларни панели има. Давай, просто напред. Просто напред. Чуда и... Всяка път. Христо! Не те докоснах отново. На моя екран не те докоснах. Какво става на твоя екран? Нищо, ти просто излиташ. Оу, тук те, добре, тук. Много ще ходя. Я ме удари отзад. Добре. Умрях. Че карам с 400. Аз карах с 100. Нещо. Карам с 400 в момента. Ох, двигателят ти нещо не ти е добре. Нямаме... Да, двигателя ми е проблема. Чай сега пара с спауна до тебе. Ти къде си? На- Направих спидрана, който иска да го направиш с 280. Аз го направих с 380. Чакай, идвам при тебе спокойно. Успокой се малко. Стига, приключи видеото. Приключи, прекрати. Последно, още малко. О, кадър! Последно, искам последно да се пусна в тебе и... Край. Добре, няма да мърдам. Добре. Аз като не мърдам, то не лагва. Е така ще правя донати, така може да Точно стане. така. Лагва ли ти? Горе-долу. Дай сега. Колко неща отключих, бе! Анкър, Не ми фурнеш surprisingly дженерейта, не ми префайнери. лагва. 18 FPS, добре ли е? Перфектно. Сайдо. Surprisingly не ми лагва, щом записвам. Аз записвам ли? SOS Search Light. О, Знам. записвам. Записвам. Чай, че съм насрах. Игния блок. Така. Сега. Игния блок. Чакай, се засиля, Чакай, стой тук, ще засиля. Добре. Кой е експлозив бол? Давай, върти се, бе, върти се. Въртя се! Докосна, удари ли? Да, бе, тогава ударихте. Не усетих! Я, ти виждаш ли, бе? Аз от теб ли съм в момента? Къде си? Я, Ще до мен си, да. чакай. Я, давай, върти. Въртя се. Да. Май ме удари. Я, добре. Стига толкова, сега ще ти го покажа.